Не, ти да се усетиш и ти колата, разбираш? Аз си няма какво да усещам. Теко става. Баба и майка. Що правиш той, бе, човек? Нарочно ли? Шибани офроудари. Гледай! Майко! Мале! Направи па-малата на офроудър, човек. Той за къса, ма нема и топа. Сега ще го разбиеш, ще стане работа. О, какво толкова ти! Опа, нали? Майко! Мале! Майкойка! Значи ти нещо ще обърне. Ще обърне. Бяга оттам, мали. Въй!